дно. Така играе Славиша Спиянович в своите мачове като наставник на Левски. Какво предлага неговия колега Златомир Загорчич, ще разберем всеки момент. Може да центрира, позабави се обаче затворене. Какво ще направи Йомов? А намери начин да центрира, акробатично изпълнение. Прекрасен момент. Полъчек. Ето го центрирането на Галин Иванов. Фалцова топка и още един неточен изстрел този път. Но за негово съжаление в аут. Иначе добре се измъкна на близката града. Изпуснат от Холма Рейловсон. Футболния си път от школата на Левски. Затова след малко, защото сега сините нападат и могат да поведат в резултат, ако не беше на месец. Става въпрос за засада. А това е ситуацията с участието на Станислав Костов. Много високо изнесена напред линия на защита Левски. Галин Иванов загуби топката. Обертан може да шутира. Габриел Обертан прави го спасяване на Стериакис. Продължава обаче атаката на Левски. Вади топката Костов и пропуск. Ще се намеси, за да видим сега Аглов удар. Още веднъж шута на Габриел Обертан в обсега на Стериакис, който избива в страни. Там обаче последва центриране към Паулиньо и наистина Андрея Христов игра последен с топката. Решителни действия срещу Паулиньо. Иван Горанов се включва в ляво. Може да центрира. Прави го ниско по тревата. И шпагат в последния момент. Продължава опасността обаче. И топката влиза в... Станислав Костов. Добре се освободи Костов. Продължава да владее. Вече в наказателното поле. Костов, внимание! И това е 1 на 0 за Левски. 27-ма минута. Сините откриват резултата. Станислав Костов е точен. Със седмото си попадение в първа лига Левски повежда на Славия с 1 на 0. Сам си изработи положението Станислав Костов. Сам излезе на голова ситуация. И я завърши подобаващо с гол. Вижте къде пое топката Костов. Успя да се измъкне от Андрея Христов и да насочи изстрела си в далечния ъгъл на вратата, пазена от Антони Стерякис, който нямаше как да реагира. Андрея Христов тук не посегне, защото Костов влезе на скорост в наказателното поле, преодоля съпротивата на Христов и след това насочи топката в мрежата на Антони Стерякис. Левски открива резултата. Стана малък ъгъл пред Станислав Костов и виждате как промуши топката между краката на Антони Стерякис. Разбира се, вратаря на Славия според мен не може да бъде винен по никакъв начин. Радостта на феновете на Левски. В центъра е Овсон и Яблонски, в дясно Цветкович. Дями Белмонда в центъра на терена, пред тях Обертан. Ето го иска топката, не я получи обаче. Увлече се в индивидуална игра. Яблонски все пак подаде шанс за Левски. Удар и това е 2 на 0. Давид Яблонски асистира в 49-та минута и Станислав Костов бележи втория си гол в двубоя. Вала 0 за Левски. Станислав Костов със второто си попадение в матча дава много сериозно преимущество на домакините срещу Славия. Всичко тръгна след едно включване на Давид Яблонски, който тук бе на път да изгуби топката. Все пак успя да се пребори за нея, за да намери Станислав Костов на добра позиция. И той изпрати топката в вратата. Асистенция на Давид Яблонски. Точен завършващ удар на Станислав Костов. Тук Узунов не можа да го спре. В близки ъгъл насочи топката Станислав Костов, а Антони Стерякис нямаше как да реагира. И Левски повежда с 2 на 0 срещу белите. Хубава синя атака. И втори гол в полза на Левски. Осмо попадение за Жерсон Кабрал. Удар на Кабрал и спасяване на Стерякис. Отлична намеса на вратаря. Жерсон Кабрал край стената. И виждате как топката тупна коварно точно пред плонжа на Стерякис, който след смяната на Галин Иванов. Намесата на Полъчек от преди малко. Засилва се Жерсон Кабрал. Удар на Кабрал и спасяване на Стерякис. Младия вратар на Станислав Костов. Станислав Костов, който наистина блести. Иначе тук удара на Жерсон Кабрал отиваше във ъгъла. Стерякис обаче се справи. Добре изпрати топката на стената Жерсон Кабрал.
Центриран от корнер, сега удар с глава. Над напречната града преминава топката при изстрела от ляво. Срещу него Йомов, Горанов и Мареме в близост. Продължава Иван Горанов. Как се измъкна от тези? Центриран на Иван Горанов. В този път бележи беше близо до своя хетрик. Много лековато обаче. Тейнур Марен позволи на Иван Горанов да го елиминира от външната страна. Грешна преценка, грешен избор на позиция на Тейнур Марен. Иван Горанов заходи по фланга и извади топката на Слав Костов. Габриел Бертан. Шанс за сините да победят с 3-0 и отново изключително спасяване на Антони Стеряки. Вратаря на Славия демонстрира класа. Добрата атака на Левски, при която Габриел Бертан подаде към Джерсон Кабрал, чийто удар беше отразен с вещина от Стерякис, който изби с една ръка. После Обертан